Добро утро, деца! Днеска имаме тест и моля, без цитален превод, без лиляна, без глупости и без 6-7. Сега приятно учене! Така, Мариана, защо си с перука? Просто си супергероиня и си родена от луната. Добре. Мариана е супергероиня и моля ви не я помислите за друго. Сега Георги да дойде на бялата дъска да реши задачата. Колко е 6 плюс 7? Easy. Равно е на 6-7. Какво е това нещо? Това не е вярно, бе. И казах без 6-7. Имаш слаб 2 и ще се обадя на майка ти и баща ти.